Не помня кога започнах да умирам, нито кога започнах да се раждам отново. Знам само, че между двете имаше сняг и вятър и една тиха мисъл в мен, която шепнеше: има още, само върви. Аз съм котка, но това е само думата, с която светът се опитва да ме опише. Истината е, че съм била всичко. Изгубена, обичана, ритана, галена, сама и намерена. Това не е просто моята история. Това е историята на всички, които са вярвали, че са нежелани, преди някой да ги види истински. Само днес, ако поръчате свързване, получавате подарък — интерактивен дневник за благодарност, който можете да попълвате от телефона си директно. И то безброй пъти. По мой дизайн, защото благодарността е най-добрата терапия.